Андрешко от Елин Пелин е разказ за сблъсъка между бедния селянин и бездушната държавна власт, представен чрез една наглед обикновена случка. Младият каруцар Андрешко превозва с каруцата си държавен съдия-изпълнител към селото. Още по пътя чиновникът показва презрение към селяните. Говори грубо, подигравателно и ги нарича хитреци и пияници. Той открито заявява, че отива да опише и конфискува житото на бедния селянин Станоя, който не е успял да плати данъците си. Андрешко познава Станоя и знае колко тежък и лишен от надежда е животът му. Макар да се държи привидно наивно и покорно, в него постепенно се заражда решение да помогне на своя съселянин. За него законът не е справедливост, когато отнема последното препитание на бедния. Когато настъпва нощта и пътят става трудно проходим, Андрешко умишлено насочва каруцата към блато. Там тя затъва. Под предлог, че ще търси помощ, Андрешко разпряга конете и оставя съдия-изпълнителя сам, безпомощен и уплашен в калта. Вместо да се върне, той отива да предупреди Станоя да скрие житото си. Разказът показва, че постъпката на Андрешко не е просто хитрост, а израз на селска солидарност и морален протест. Чрез образа му Елин Пелин защитава човешкото съчувствие срещу жестокостта на една формална и несправедлива държавна власт. Ако този разказ е събудил у вас интерес и любопитство, най-хубавото, което можете да направите, е да вземете книгата и да прочетете произведението в оригинал. Защото нито един преразказ не може да замени напълно срещата с текста. Ако дори един човек реши да прочете цялото произведение, значи този канал си е свършил работата. Ако видеото ви е било полезно, харесайте го и се абонирайте, за да продължим да разказваме за българската и световна литература по достъпен и разбираем начин.